добре дошли в едно днешно видео, в което ще ви кажа защо толкова време ме нямаше в YouTube. Първа причина, напоследък спря да ми се снима и си казах, един мой приятел има канал, исках да му помагам и толкова много се оплетох да му помагам, че снимах видеа за него, не за моя канал. Той ми е толкова добър приятел, представете си, но се завръщам в канала ми. Заради вас спрях да снимам видеа за него, изтриха му канала и току-що качи едно видео. Ще ви дам линка му да му се абонирате, защото все пак ми е приятел. И да, причина номер 1. Аз ви обясних. Снимах за един мой приятел, снимах видеа за него, бамнаха му акаунта, станаха някакви неща. Аз просто разочаровах, като му бамнаха акаунта. И да, сега съм тук за да ви кажа. Реално аз го подкрепях, но се отказах от него, за да може да снимам видеа за вас. И да знаете, в момента снимам от някакъв таблет, който за нищо не става. Той става, обаче в смисъл таблет е. Искам да снимам от телефона ми, обаче аз съм се направил акаунт от таблета и няма какво да направя. Но може и да се постарая да направя акаунт от телефона ми. Там казвам ви честно, ще снимам много по-хубави видеа, защото ще съм на iPhone. И първа причина, просто снимах много дълго време за него. Но сега не снимам за него, той е някакъв... Какъв беше? И един друг негов приятел, май беше Дидо, да. Алекс и Дидо, сега се спонсорират. Преди аз бях добавен и бяхме Алекс, Дидо и аз. Но сега аз се отказах от тях. Вече не снимам видеа за него. И някакви такива неща. Може да му помагам от време на време, но не му помагам толкова често, колкото му помагам, когато отсъствах. И за това се връщам. Причина номер 2. Много боледувах. Помните ли, когато спрях да снимам? Един месец след това, на 15 септември, на 15 септември, аз просто не спирах да се разболявам през лятото, през есента, сега сигурно през зимата пак ще се разболея. До вчера бях болен, даже още съм леко болен и затова не ги снимах, защото нямах време, трябваше да отлагам видеята и отлагам и трябваше да таковам лекарства и ми се насъбраха много неща. И така, реално бях болен, боледувах през 2 седмици, през един месец на лятото и тук малко забих на лятото и сега зимата боледувам много честно. Някъде към 20 септември се разболях, мина ми на 30 октомври пак се разболях, мина ми и после, т.е. миналия петък се разболях, мина ми, бях на зелено и в четвъртък се разболях пак. И затова не можа да снимам за вас. Това е втората причина. И се да чуете третата истина. Така, трета истина. Бях наистина заед от спортове. Хобита, футбол. Ритах футбол. По цяло лято бях на една лятна академия. Вие вероятно, ако знаете за Алекс, ще знаете. Много малко хора знаят, защото имаше малко абонати. Но и аз имам малко абонати. Затова да не говорим, да не се отплескаме. Там бях на Бороко, по цял ден спортувах, тренирах, ограничени електроники. Таблета ми уж беше някъде го бях забравил, открих го, трябваше да го заредя, не работеше добре, много бавно зареждаше. Реших, че ще го оставя около час да се сети къде е.
Постави го, работеше си, обаче нямах време, разбираш ли. Цял ден съм на тренировка, цял ден съм на бароко. До 6:30, до 7:30 общо съм до 7:30 съм на бароко. Реално оттам бях от 7:30 сутринта до 7 вечерта бях, когато бях на летната градина, а сега съм от 6:30 до 7:30 само тренировки, защото вече не е лятната академия, ще изчакаме другото лято. Ходих на някакви неща. Баскетбол имах събота и неделя. Лятната академия беше и понеделник, и вторник, и сряда, и четвъртък, и петък. Всякъде само не и събота и неделя. Там имах баскетбол събота и неделя. И бях баязет и не можех да снимам за вас. Да, хора, това беше от това видео. Надявам се да ви е харесало. И да ми простите за отсъствието от YouTube за толкова много време. Моля ви, защото искам да направим един голям клуб, който ще го запомни поне един квартал, да кажем. Сега искам да се постараем да го направим. Когато стане. То не е толкова лесно, трябва постоянство, пари да се дават за техники, да имаш време да... Какво беше? Малко забих. Карайте. И да имаш време, да. И всички други там неща. И забравих да кажа, моля, абонирайте се, лайкнете на 50 абоната. Участвам в лайв стрима на Алекс. Удряме поне 15 абоната и когато Алекс навърши 50 абоната, участвам в лайв стрима му. Отиде се да се абонирате за неговия канал, за моя канал, коментирайте, лайкнете и може и да се явя на лайв стрима на Алекс. Да видим дали ще го направим. Какво ще седиш да гледаш това време? Отиди да се абонираш с камбанката и да лайкнеш видеото на двата канала. 1, 2, 3. Знам, че не си го направил. Направи го веднага.